Ще поле сигнал, само ми кажи. Кога стане ръцете и тръгват? Сега дръпката е с 530i. Абсолютно никакъв шанс. Бах ти това как рита направо е било майка. Заеби и звера. Тази вилетка много зла, бе, дева. Да, между другото, тук май само мотор мога да се фане. Между другото е тук може да има някакви такива, дето са... не, те бяха някакви смотани. Това е колко сложи, може да се върти. Да, бе, да. Това е подходящо, да. Хайде, пак сме на старта.